че правото, правосъдната система трябва да бъде изградена върху морал и право. В здрава свързаност помежду си. За разлика от американското, там има сложен дебат в последните 20 години общество и особено елита, правния, който твърди, че правото трябва да бъде освободено от морала и от интерпретациите. Като големия говорител на това е Стенли Фиш, ето ви една друга справка за дълбок прочит на това, което става днес в Европа и САЩ по темата философия на правото. Та в тези писма преди 150 години близо, леко защитава тезата, че правото трябва да бъде свързано с морала. Ако това не е гениален предтеча, кое е? 100 години преди Хабермас. Да го повторя, при все, че повторенията са много досадно нещо. 100 години преди Хабермас. Ако моите думи ви предизвикат, отворете, когато намерите време, събраните съчинения на Алепо, прочетете писмата и ще го откриете сами. И без моя помощ, използвайте само като насока. Става дума за изключителен ум. Особено ако прочетете пък думите на Хинек Майер, това е прокурорът от делото 97 в Пазарджи, по повод смъртта, Хинек Майер в своята встъпителна пледуария казва следните думи. За да бъде създаден Алеко Константинов, трябваше да минат десетки български поколения. Това е цитат. Този чех е разбрал това, което ние 100 години май не разбрах. И аз съм сред вас, пред вас и помагам да тръгнем нататък да го разбирам. Ще откриете също в тези писма, че Алеко никога не е участвал в правни дела, които е смятал, че противоречат на този възглед за морала и правото, а именно, откривайки, че престъплението, което е извършил въпросният индивид, не заслужава да бъде тълковано правосъдната система. Впрочем, спорен възглед днес. Днес наистина е спорен в философия на правото. Това за правото. Достатъчно, за да активира всеки ум от вас за личен дебат, професионален и така. Това число е лична кариера за леко, ако човек разбира света като кариера. В България има доста такива хора, аз го не познавам. И другият важен елемент от моята концепция е свързана с така нареченото туристическо движение. Алеко Константинов наистина е създател на туризма в България. Това спомнявам. Никакъв спор. Науката е категорична, мемуари, всичко, така е, да. Само че, както казах преди доста минути вече, това е малка, незначителна част от една изключително сложна теория, замислена от него. Той се е опитал да възстанови така наречената Мала Света гора. Тези, които от вас познават историята на София, вероятно знаят за какво става дума. Мога да ви отпратя към стотици текстове, които се занимават с манастири, православни храмове и цялата тая концепция на новата българска държава. Третата. Алеко е част от тази обща национална идеология. Когато е тръгвал на своите така наречени излети, той тръгва винаги от православен храм и върви нагоре. Всичките му пътеписи започват така. Така са построени. И на върха на планината застава морал. Тези от вас, които имат религиозни
и теологически възгледи с по-голяма дълбочина, веднага ще разберат, че това е всяка религия е свързана с планиране. Поне от значимите световни. И на тези планини става нещо. Която и световните да вземе е така. И не случайно аз съм сравнил неговите пътеписи в един сложен наистина анализ за четене. Говорим за наука и философия. Аз го представим и тук език пред вас. Между пътеписите на Алеко и Захари Стоянов. Доста сериозни противници, да не кажа с думите на онова, врагове. Захари Стоянов държат жестоки думи към Алеко, включително и такива, които Вазов нарича с дъх на касапница. Вярвам, че повечето от вас знаят за какво говоря. А ако не знаят, после като дойде времето, можем да говорим за това. Та не случайно съм ги сравнил тези пътеписи, за да покажа, че Захари Стоянов разбира планината по друг начин в същото време и на върха на планината той се качва с Фердинанд, той става доверено негово лице във втория период на живота си, дори е бил идеолог на преврат срещу Стамболов, ако търсите сензации. Замислял е, участвал е в такива заговори, бил е подкупен, бил е на крачка да го направи, но не е успял. Последвала е смъртта в Париж, 89-та. Та неговите пътеписи за път структурно завършват по друг начин. На върха на планината е властта и царя. Впрочем, интересно е за тези от вас, които пък имат интерес към Захари Стоянов, да знаят, че последният текст на историческия овчар, както го нарича Вазов, е пътепис, чийто основен герой е Фердинанд. Впрочем, още едни много красиви думи, ако искате с кавички, ако искате без, на Захари Стоянов. Не щем демокрация, не щем република, искаме си царя. Това са думи на първият биограф на Левски, въпросният Захари Стоянов. Толкова за тях. Теорията на планината, пак да повторя, цялата се не конструирала елемент по елемент. За да изправя пред вас, и да видите, че той е направил и тук нещо изключително. И че когато ходим на планината, не става дума само за туризъм, само за екология, каквито са днешните модерни интерпретации, а за теория, планината като морален символ, интегриран в тази мала света гора, като част от православно, духовно мир на българина въобще. Това, което ги казвам, е напълно забравено. Няма да. В моята книга, специално втория том, под линия, тъй като аз ползвам около 10 000 текста и казвам за това, което съм написал, ще намерите огромни бележки, ако си направите това да прочетете написаното от мен. И по повод планината аз пиша, че това е изгубеният език от българската лингвистична култура. Изгубеният език. Това, че аз го говоря пред вас, че съм го написал, че го представя на десетки места, не поражда дебат, защото езика е изгубен. Хората ме гледат записващо, невярващо и не знаят как да реагират на това, което чуват. Това е делото на елита или на тази елита в следните 100 години. Кой повече години? Другото със сигурност заслужава вниманието, но ще го оставя на вас. Бай Геню. Книгата, която ви показа Надя, е в три издания. Глас и знание. Мисля, че съм добър познавач на Бай Геню. Така си мисля. Може би се заблуждавам. Та в биографията показах, че и този текст не е добре изучен, не е добре преподаван, включително и от държавно контролираното образование, по чийто канон се правят учебници, понякога с лични, конюнктурни и какви ли не интереси.
като се разиграва един псевдоплурализъм. И Алеко непрекъснато се редуцира. Обикновено, само това ще кажа и свършам, за да има време за във ваши въпроси и надявам се дебат. Една просто количествена справка ще ви дам. Разчитайки на вашата интелигентност, за да реагирате. Написането за Бай Ганьо е около 4000 текста. От 94-та, първия текст е на Балан, преди още да излезе като книга, тъй като книгата е 95-та. Първите очерци за Бай Ганьо са в списание Мисъл. Почин там Алеко е приятел с доктор Кръстев, Пенчо Славейков и в този смисъл е и предтеча на Ядов. Това скоро. Та от тогава до сега са 4000 текста. За Иваница Граматиков, който е символичната, духовна и морална алтернатива на Бай Ганьо, има написани само две статии. Ако това не е следващо. Винаги и само за Бай Ганьо говорим. Винаги и само него преподавам. Винаги и само него филмирам. Учително онзи ден, като разхождах с моята съпруга в Пловдив, открих и следното изумление. Своя специализирам. Тъй като 20 години от живота ми се свързвали с Алеко и Бай Ганьо. Бай Ганьо в театър е последното, което видях в Пловдив. Той е в театър. Ако трябва да ви говоря как се е развивал така, ще трябва да ви говориш в половин час. Но само ще ви спомена, че има текстове Бай Ганьо. Неговият брат, Бай Ганьо сестра му, Бай Ганьо политик, Бай Ганьо не знам как си и накрая в театър. Това тече 100 години. За Иваница Граматиков две статии. И то доста слабо. А то е същинската, духовна алтернатива на Бай Ганьо. То е онази малка част, онова синапено зърно, за което се говори в Библията, вяра. Толкова, колкото една малка лешка, която е метафората, която ни е нужна за да оцелеем и пребъдем морално на този свят. Това от мен, дълго се надявам да от вас. Thank you.